Днес е 11 януари 2025 година. След обед, малко над Аксаковска панорама. С сина ми дойдохме малко за снежец да си поиграем. И сега Виктор ще демонстрира колко сняг се е натрупал. Както виждате, има сняг по шапката. Може да го разклатиш, Вики. Много сняг. Е много хубав, лепкав. Приятели да се играе. Става за снежни човеци, залепва. Лепкав е такъв, да, хубав и като вървиш по него се едно хрупа, хруп и стават много хубави топки. И не е много студено. Има, ето снежеца да се види нагоре. Полетваме по клончетата. Че ли го събори? Ето и по Виктор шапката колко има снежец. Сега ще си сложи още. И това е. Като няма сняг във Варна, отиваме около Варна да го търсим. Приятен ден на всички!